Ето е втора част на Лава Бер. Да ви покажа ли Лава Бер? Не успях да взема Purple Green, но взех Berry Blue. Berry Blue. Ето още от сега почва да ми тече Лава Бер. Ако искате, ето вижте, има капки от Лава Бер. Езика ми не е син. Но подгизнах от тази Лава Бер. Но важното е да се наслаждаваме с Лава Бер. Ако някой ще е за Лава Бер, на здраве! И ако някой живее близко до червен магазин, може да си го купи. Има оранжев, зелен, син, червен, purple green го няма. Изчерпано е, няма го. Пак почва да ми тече, но да започваме, нека да го опитам. Подкиснах цялата. Вау! И между другото, ако някои вече са изчезнали от видеото, щяха да разберат за добра новина. Но ще я кажа в трета част. Това видео трябва да събере 10 000 лайка. И ако искате, оставете по един лайк, абонирайте за канала с камбанката. И оставете по един мощен лайк, разбийте го, хора, посинете го от бой. Добре. Какво да опитвам още? Аз съм си взела един вкус. Какво се занимава? Аре да решиме това Рубик купче. Така правя. Като не разбирам нищо. Окей, все още го правя. Ето го. Извинете, ако сте чули оригнат. Мамо.